при вас ви представим една много интересна книжка, която се нарича Европейски дневник. Това е програма на Европейския съюз, предназначена за младежи като вас, младежи, които в момента завършват гимназиите. Това е изданието за 2008-2009 година на дневника. То е издание, което излиза всяка година. Тази година това е по патронажа на Николай Младенов, депутат от ГЕРБ. Сега ще помоля моят приятел Невена, за да ви запознае по-подробно с дневничето. Европейският дневник представлява проект на Европейската комисия при Европейския съюз, разработен съвместно с Фондация Generation Europe и в сътрудничество с Българската национална асоциация на потребители. Настоящото издание е пет по ред и е насочено към всички млади европейски граждани на 27 държави членки и е преведено на всички езици на Европейския съюз. Европейският дневник ще ви предостави информация, която ще бъдете по-добре уведомени за ролята на България в Европейския съюз, за вашите права. Например, как да върнете продукт, от който не сте доволен и да получите парите обратно. Съдържанието на дневника се състои в кратки интересни текстове, общественото образование, околната среда, медиите и още много други. Също така в него ще намерите и приложения към сайта с много полезна информация. Сега Ангел ще обясни по-подробно. Здравейте! Ще започна с демокрацията. Демокрацията е основният принцип, върху който се изгражда Европейския съюз. Именно тя позволява на нашите съдби да бъдат видяни и чути по законите, по които се движат те. И също така да знаем, когато някой посегне върху нашите права и свободи, как да реагираме и какво можем да направим. Именно тези свободи са свободата на изразяване, свободата на живот, свободата за сигурност, която вие трябва да имате, дори правото на абсолютно всеки гражданин на Европейския съюз да пишем до всички институции, които са в всички държави членки, на езика, който е официалният тяхния език и да получи съответно отговор на същия език. Между другото, да знаете как формативно езици са 23 на проекта на Европейския съюз. Европейския съюз не само се оглежда в нашите очи и очаква обратна връзка, но ще бъде безкомпромисен към абсолютно всеки, който иска да ви накърни по някакъв начин. Било то на базата на религиозност, вероизповедание, етнически произход, някаква принадлежност към етническо малцинство. Също така уврежда, знаете, хората, които са в неравностойно положение, че те са така малко по-специални, малко по-особено внимание трябва да се полага. Също така и сексуалната ориентация. Всичко това е записано в Европейската карта, която е гарант за демократичността на Европейския съюз. Гражданите на Европейския съюз също така се ползваме с изключителни права, които може да реализираме на територията на всички 27 членки държави на съюза. Именно те са можем да пътуваме свободно, насърчаваме сме да можем да учим, да си помагаме и да сме стимулирани да работим регламентирано. Значи, знаете, всеки търси работа в чужбина, може да стимулира на вас да ви се наложи да пътувате. Дайте в английските гимназии, предполагам, че някой от вас даже ви кандидатстват в чужбина. Хубаво е да знаете тези неща, които са описани от мен, защото ще ви помогнат евентуално да се наложи да търсите помощ. Също така, основната европейска и това е зависи от следната и оптимистична инвестиция в младите хора. Не знам дали знаете, но в 2007 година има създадена програма от Европейския съюз, която ще инвестира 7 милиарда евро в обучение. Това включва обмен на ученици, обмен на преподаватели, нови програми, които да стимулират вашата изобретателска, научна и изследователска дейност. Всеки иска да се насочи по някаква различна посока, но това са само някои от облагите. Имаме още права като потребители, пътници, това всичко е описано в дневника. Може да го разгледате с какво ще видите всичко в него. Също така и като членове на семейството. Знаете, че семейството е основната ценност, която всички вие и ние съответно пазим сърцата си и душата си. Също така Съюзът се ангажира с строги мерки сега Съюзът се ангажира с строги мерки за тези, които се опитват да намалят най-ценните
бенефициари, така да кажа, на Съюза и по-напълничен, това са децата, нашите деца, нали? Знаете, че те са най-защитни, в повечето случаи най-трудно могат да се защитят. Също така се обръща сериозно внимание на семейното право и в частност и отговорностите на родителите да удържат своите деца. Сега ще продължим с Европейския съюз, представен до крайния. Аз ще продължим да се измъзна перформанса си, защото много се вълнувам днес. Аз съм завършила преди 8 години тази институция. Така за мен е удоволствие да съм представя. Моята задача днес е да ви разкажа за развитието на европейската интеграция в годините, но в нейните основни специалисти ще се прави подробности. Предполагам, че голяма част от това вече ще ви запознати с нея. Уникалният европейски проект стартира веднага след Втората световна война, като гарант за световния мир и възстановяването на благоденствието на стария континент. Първоначално интеграцията между 6-те държави основателите на Европейската икономическа общност е включила цялото възстановяване на икономиката, в последствие и изграждането на общия пазар. След някакво ревизиране на договорите обаче и някакво разширяване се разбира, че тези чисто икономически мерки трябва да бъдат подкрепени с политическа регулация. Защо е необходимо това? Първата основна причина е, че трябва да се осигури равнопоставеност на всичките държави в този европейски проект, големи и малки, за да могат да функционират и да бъдат еднакво конкурентно способни на общ пазар, който се изгражда. Така се стига до заветната 1992 година и подписването на договора от Маастрихт. Този договор спорен поради факта, че това е първият акт, чрез който общностите тогава се опитат да изземват политическия суверенитет на страните. Както сами се досещате, този акт е доста дързък, особено за установяване на многополни демокрации и страни, които са стартирали в европейския проект от една сравнително добра